Здравейте, симпатични хора! Аз се казвам Диана. Живея с семейството си на село. Добре дошли в моят канал, далеч от града. Привет, симпатични хора! Отново сме на горния етаж, в последната стая, която чака ремонт. Бях ви показала предния път, че сме облепили почти цялата с гипс картон. Това, което след това мъжът ми направи, е един куфър, рамка за бъдещата врата. Обаче трябва да ги захванем за всеки случай към стената. Тези профили, цедетата ли бяха това? Лудетата са долните, си забравям. За стената. И на първо време ще махнем тези, с които някога бяхме хванали този гипс картон. Те са само 3 обаче. Ето така съответно ще захванем и тези тук. Тези тук отстрани. И аз сега отивам къде съм? Ето ме. Отивам в мазето да намеря кутийката с останалите скоби. Така, друго, което също мъжът ми направи е, както бях споменала, освен че облече тази града, зад нея ще имаме една лентичка, някаква бледа светлина. Няма да е като в дискотека, там лилаво-зелено, просто обикновена топла светлина. И ето тук едно кабелче остави за нея, за тази лента, лед лента. То също ще влезе тук в куфара. Аз какви подаръци намерих в мазето. Ето тези скоби, капачвачи. Те са ми останали още от двете стаи на момичетата, които правихме. И разни дюбели различни. Ако някой го интересува, сме купували преди 6 на 60, 6 на 40, разни такива неща. Тук има някакво разнообразие. Повечето са такива. Пак пише 6 на 40. За тук. Освен това, днес взехме още един шувал с лепило, Перофикс на Кнауф за гипс картоните. Взехме, това е стара лента, с нея лепих по таванското помещение, когато замазвах фугите там. Но сега, ако ми е мърлявка и стара, не знам дали ще я ползваме, и трябва по-сериозна шпакловка отгоре да се прави, защото мрежичката личи. Взехме 2 хартиени ролки, лепилото и ъгълчетата. 10 парченца взехме от тези с мрежичката. С тях ми е най-лесно. Другите, които са само метални, не ми харесват. С тези ми е по-лесно да работя. И като смятахме тази врата, прозорец, разбира се, тази врата от двете страни, тук не, по плочките, тук ще видим какъв ще бъде завършика, но тук, когато сложим гипс картон и обаче не бях сметнала, надявам се да стигнат тези 2 ъгъла. И това е мъжът. Сега мъжът ми се кани да вдига шум и ме чака да спра. Ето на какви неща се натъкваме в процеса на работа. Който си мушка, където му падне инструментите за по-удобно, след това се случва нещо подобно. Забравена отверка в тухлата. Остава за поколенията или разкачаш цялата конструкция? Абсурд! Може и да изкъртиш тухлата. Няма да си оставиш, така ли? Ще къртиш тухлата. Добре, скъпи.
Как искам да те заснема, как изглеждаш в момента. Тара! Успяхме! С голям бутане и дърпане, без да разкачим нищо. Уи! Я огледай стените, да намерим още някъде нещо, преди да сме зазидали. Еха! Ами в общи линии, готови сме. Ето, захванати са на по 2 места. И тук. И от другата страна съответно. Сега няма да ходя, защото съм боса. Първото платно, което ще сложим, е това, което не дозалепихме на тази стена. И ще го тук ще го залепим съответно и тук ще го закопченим по края. А загоре, доколкото виждам, 110 см е най-високата част. И да се надяваме, че ъгъл е същия, какъвто е бил от другата страна. Ето, тук имаме 120, колкото е ширината на едно платно. Да, обърнато това. За другата, да, си говоря, мисля, че е ясно. За другата страна всъщност, първото имаме останало от някои от другите ъгли. Така, сега. Това. Като минат няколко дни, в които не съм изрязала и съм малко по-несигурна. Тръгна. Все още по права линия. Уй! Така. Ами да го вдигаме и да го режем на другата страна. Добре. Това е това. Хайде да го клепаме. Значи тук. Тук. Малка кофичката е неудобна пък за избърсване на стените. Да. Добре, ще засъха. Много съм сложила ли? Вот, вид. Няма, къде? Много голямо. Верно ли бе? Не, скъпи, втвърди се. Втвърдиха се. Свалиха, втвърдиха се. Гледай колко бързо. Нищо, махаме, фърляме следващо. Толкова. Много мразя разхищение на материала. Те видях, че има ездотини, трябва да го правим съвсем тънко.
Толкова. Така, първи опит, неуспешен. Вече засъхва много бързо, което му е хубаво на това лепило. В случая на други места слагахме много повече, за да се разплёка и да попълваме неравнотии. Обаче тук нямаме чак такива опции. Като ми излезе, пък го повтаряме. Може да си говоря с комшията. Тук имаме издотини на няколко места. Ето тук горе също. И в общи линии трябва доста тънко да сложим лепилото, за да залепне. Ето тук има такива кухини, примерно. Тук има вланатини. Но тук не. Пък аз така по-смело слагах. И така. От тук ми се иска да ви покажа, преди да са се разлистили акациите. Вече е зелено полето и долу, как се вижда, и не знам дали ще видите конете на полето долу. Красота. Така, докато... Ето, след малко започва трети опит. Докато се мотам с по-скучни неща, като печка, дърва, пране, чистене, мъжът ми едното вече го е боднал. Какво правиш, скъпи? Сега слагам пяна. Пяна. Добре. На 2-3 места явно. Мъжът ми ще църцне пяна вътре. Първият опит видяхте, че неуспешен. Това явно е бил втория опит. Когато започнахме за първи път, всъщност ни се получи много добре. Тук в стаята. Сега вече сме специалисти, нали? Цяла стая направихме и не може да започнем вратата. Няколко дни по-късно, това е най-накрая залепено. Да, започнахме да вадим кабелите от стената. Ето тук също залепихме и гипс картон до комина. Както ви казах, самия комин не го облепваме, защото е топличък. Пък гипс картона все пак ще изолира тази топлина, от която аз зимата не искам да се лишавам. Ще слагаме след време както и долу покрай камината някой ден, както и самият комин от тази и от другата страна от към коридора, гнайсови плочки. Така че един вид да свържем и долния с горния етаж. Затова гипс картона си остава така. Тези хопаля кабели ще отидат под плочите един ден. Да стигнем и до там. Ето и стаята. И самият куфър, който ви показах, и целият коридор. Ето тук останаха 2 парченца. Тези по-малките парчета ги завинтвахме за рамката, която е от стената на малкия коридор останала. Оде профилчетата от тази стена, от тази стена просто с пяна на 2-3 места мъжът ми залепи тези двете платна. Горе бяха дървени греди, там направо завинти това платно. Тук поизрязахме малко, защото кабелите правят една бабуна и не можахме да сложим хубаво платното. Тук изрязахме по-голяма дупка и ще мислим как да го затворим малко по-естетично. За сега още не ни е хрумнал. Мъжът ми каза нещо с пяна, която после да изрежем. Не съм сигурна, защото знаете, пяната пада както си иска. Това платно също залепихме с пяна. Тук се наложи мъжът ми да изкърти малко от тухлите, защото бяха ето така, доста овални. Така че, за да е по-плътно към стената, го залепи с пяна. Това също залепихме.
И сега какво? Самата рамка от едната страна, като започнем да слагаме гипс картон, после другата ще пълним с вата. Тук. И тогава ще затворим и от тази страна. Когато лепихме всичко тук, не съм снимала, защото е много тясно. И двамата с мъжът ми като се ръчкаме напред-назад с разните пяни, материали и лепила, т.е. беше супер неудобно. А и работихме вечер, то тук е сумрачно. Та затова аз минавам сега на другия ден да ви покажа какви невероятни красоти сме свършили. Остава да затворим вратата. И шпакловането. Взехме друго, което може би забелязвате. Ами махнахме гипс картона от гредата. Гледах го няколко дни, не можа да ми хареса. И някакси заради тази връзка тук, това отдебеляване, тук съответно мъжът ми беше сложил 2-3 парчета гипс картон, за да се изравни. Но някакси стоеше и криво или нямам представа, не ми хареса, просто ми стоеше много. Изобщо, както и да е, махнахме ги и вероятно това нещо цялото до там ще го боядисаме. Тъмно кафяво, вероятно какъвто е цвета и на градите на долния етаж в хола. Взехме си тази шпакловка, с която аз шпакловах спалнята ни на долния етаж. Много добре се работи с нея. Обаче преди няколко седмици имаше прогноза за времето, която показваше много неприятни минусови температури. След това тази прогноза изчезна. Аз говоря за дългосрочните прогнози и гледам няколко различни сайта за прогнози, които съответно черпят информация и от различни места на света. И съответно тези прогнози за минусовите температури изчезнаха, минималните паднаха до 5. Супер! Аз затова си изнесох всичко в оранжерията. Но от седмица насам тези минусови температури отново се появиха и аз отново си прибрах расата. Защото оранжерийката ми не е отопляема. Та сега расата пак е тук. И си мисля, че май трябва да изчакаме една седмица да отминат тези катаклизми априлски, за да мога да го върна в оранжерията, за да можем да работим тук. Защото шпакловане и други неща, стълби, няма как да се получи. Май това е за сега. От мен, симпатични хора. Благодаря, че сме заедно. До скоро!